Така, здравейте, приятели, днес ще оцелявам с моя брат и някакви други двама. Ето, това е някакъв друг. Можеш по-високи да слага. Какво може да вземем за 2 болта, за 4 болта? Това или това? Вземам такива две. Кой спаси детето? Чи? Чи или? Кой? Чай, че не мога... Мале! Как? Ти вам да папа, бе. Аз тук събирам в момента и аз не знам какво ма. Мисля, че храня. Те обраха ли храната, които взеха детето? Да. Ела хората да ме видят. От един месец не съм правила видео. Добре. Мамо, снимай видео за YouTube. Чакай бе, то сме гони. Сега ще ви покажа брат ми. Чакай. Храна, колкото си искате. Ето, то се брат ми, Криско 100. На латинца Криско 100. Това съм аз. Филипова БГ на латинца.